Здравейте, аз съм Супер Хекс, както виждате, днес играем. По Симулатор 17. И сега не съм в Стара Загора, сега съм на един хотел. Айдя! И до вечера снимам с един мой приятел. Тренинг чалендж. Да, е. Аз мога снимам с фейскам. Добре, знам къде игра. Така сменяме камерата на тази. За първ път я играя, тук що я изтеглих. Сколко трябва да караме? А, чакай, той е жълто! Ей, червено е! Тенка смет. Не, аз спрял огледалата. Добре, защо ми тръгва? Давай газ. Колко да ги правиш твой чудо? Колко да ги правиш твой чудо? По принцип около 13-14 минути, защото не мога да качвам повече от телефон. Не можеш по-малко. Чакай. Как? Добре. Ай, стига е! Хардбрейк. Добре. Трябва карам я мучи по-бавно. Пускам я автопилот. Продължаваме нататък. От тук ще има ли влогове? От тук ще има ли влогове? Добре. Нали преди казах, че ще има влог, нали, от една екскурзия, където ходих. Е, няма, не съм снимал, защото нямах време, постоянно ходихме. Защото носихме дърво. Браво. С тебе и Христо. И ти дърво го носихме за нищо? Да! А пък въпреки, че не накараха. Артебеле. Автобус. Казаха ни, вземете го. И ще го използват уж, ама ако остана. Толкова го използваха. Няма върче. И газ. И е стане край, хванах зеленото. Добре, аз ли съм сляп? Или не видях знаци с колко мога карам.
Moi, son... Ah, ça, c'est du vigeur. Dark is away. That must go. Страхотно. Браво. Пак червено. Не вмієш на червено, ей. Мінах. Браво. Чигос. Та игра вечер. Ciao Pia! Sei cerveno! Che non so più si grava! Che ti estrio! Pacci! Ah, dobre! Tu! Sashah, veci! Tu sei addosso! Bravo! Pac, beh, cerveno! Ah, ma... Che c'è? Ma via, se tu farai... Te camera seconda video ma potremmo nemmeno un po' no. Карос 15. Еми, как ты кажешь, карма штук. Ай, с чего? Ну, не справились, нахуй. Дура, дура. Скутра карос 15. Що не могу убігати, карам с 22. Какво е? Гах ти пе! Колко ми чуи, че правиш ти видео? 10! Спирам. И не кажеш някак последни думи? Давай, ще кажа. Стесчено. Излезнах без дъска. До вечера чупайте клип, ще 3 часа.
няколко кача точно в 3. Други автобуси. Ехе! 10 HP, 20 HP. Я видим последния автобус. Какъв е? Не си заслужава. Обаче е топъч заслужава. Чакай. Спасаме това. Да ли ще го отключим? Какво бе? Какво? Нищо. О, краш полей, предавам живо ми, окей. Добре, имаме го, имаме го, имаме го. Добре. Добре, имаме нов автобус. Скулбус. И хора, шпича, че тук надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, болезнен за канал, харесайте клипа. Чао.